На улица Георги Бенковски във Велико Търново отдавна няма спокойствие. В местността зад блоковете вече живеят няколко поколения кучета, които са агресивни и се нахвърлят срещу хората. Сутрин като 6:30 тръгвам за работа. Тук са една камара кучета. Налягали и се спускат. Принудих се да си купя електрошок, който трябва да съм твърде отблизо, за да свърши някаква работа. Кучетата нападнали преди месеци Кънчо Бояджиев, който веднага се оплакал в общината. Със съседите написали и писмо до кмета, придружено с подписка, но тъй като не получили отговор, мъжът решил да отиде на място. Влядаме при кмета и го питаме, викам, какво става, викам, стои писмо, ами вика, работим по случая. А викам, какво работите по случая? В случая трябва да се работи, да се хванат тия кучета и да се приберат в приюта. Това е работа по случай. Парадоксалното в случая е, че постоянният адрес на кмета Даниел Панов е именно тук, в блока зад мен. В същото време децата от района излизат на улицата само с родителите си, а игрите за тях са забранени. По цял ден вътре. Нито колело мога да изляза да кара от сутринта. Нищо. Тръгвам да фърлям буклука. Миналата седмица не мога да мина. Те скочиха тук през пътеката. Ти за мен не е нормално да живеем под страх. Не да сме някои, те сигур затворниците не живеят тъй. А хората не вярват, че фирмата, която обработва кучетата, си върши работата качествено. А не, както каза съседа, значи кучка, която е с клипса, значи минала обработка, минала е кастрация, да ражда вече 2 години подред. И то не е по едно. Те раждат по 4-5 и интересно как се изхранват. Кучета са заловени, повечето от тях, даже скоро са хванати 4, кастрирани, обезпаразитени, настанени в общинския период. Остават още 3-4 кучета, които не са обработени. Според закона обаче в приюта са прибрани само видимо агресивните кучета, а останалите са върнати от мястото, на което са заловени.